Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Бабички и власти по телевизия Глад. Аз съм много уважаемият професор Митриан Смучков. Преди да поканя госта ми тази вечер... Господин Смучков, имаме зрител на телефона. Имаме зрител на телефона, ме информират от колегите. Слушам ви. Вие сте от канал 2001. Не, госпожа, сбъркали сте. Тук е професор Юлиан Смучков, пардон, Митриан Смучков, предаването Бабички и власти. Още по-добре. Искам да съм получил отложено отношение към пенсионерите в България. Напреднахме във времето, госпожа. Господин Смучков. Никого не прекъсвам, госпожа, стига сте лъгали. Айде следващия зрител. Няма такъв. Няма такъв, ме информират от колегите. Значи време за гостът. Тук при мен, уважаеми зрители, е светският коафьор, пардон, извинете, хроникьор, Евгений Дуков. Добър вечер, господин Дуков. Добър вечер. Секси. Това е защото... Това е защото пия само мужикорен. Вие внимавайте, господине, да не ме настъпите, че обувките са ми за 1800 лева. Имаме зрител на телефона. Сега е ли? Точно имаме зрител на телефона. Айде, слушай. Професор Смучков, да съм много протестирам против заплатите, пенсиите, които много ниски. Махина, простакеса. Сега ми кажете, господин Евгений Дуков, с какво точно се занимавате вие? Той е хомосексуалист. Какво не те чух? Викни по-юно. Обърнал е резбата. Моля, Забил е наляво. ама тоя да не е... Да. Вярно ли е това, господин Дуков? Да, простакес простъп. Аз, хомосексуалисти в моето предаване, аз, дето съм написал 25 книги, дето имам аудитория от над 1,5 милиона души. Абе вие, луди ли сте, бе? Боже, слушам и не вярвам на ушите си. Очите си. Извинете, айде пуснете реклами, че ми се изпоти лицето.